И здравейте, дами и господа! Аз съм тук в GamesBG и това е един клип, в който ще ви покажа как да работим с Camtasia Studio 8. Може би това е един много често задаван въпрос за новите, които навлизат в самия процес на заснемане на клипове и обработване. Но да не си губим времето. Извинете, малко съм болен. Така. Това е началното меню, след като сте си свалили и инсталирали Camtasia Studio 8 или която решите ви, но това е на 8. Това ето тези настройки отгоре, препоръчително е да не ги багате. Все пак те са настроени с някаква цел, за да не се багат и са настроени както трябва. Значи няма смисъл просто да ги багате и да правите, защото просто ще кажа: ама не, на мен нещо ми стана. И това спомнили го индущини. Така. Да преминем с статичния въпрос. Почваме от начало. Отдолу нагоре почваме. Тук можете да създадете нови прозорчета, в които да поставяте клиповете си. Ето тук на Clipbin, където е, може да си поставите ето тук клип, например, вижте сега. Избираме клип, да кажем. Цъкаме ОК. След това, например, музика също нямам. Добре, например, вижте как. Camtasia Studio Recording Fast. След което, ако сложите някаква снимка, например, ще ви пише picture, видео и така нататък. В момента няма да изтеглям снимка, за да ви покажа, но по принцип става така. След което от тези три бутон, от тези три копченца горе, рекорд to screen, можете да заснемате клип, ето както в момента аз правя. От тук пак има някакви настройки, които пак не е желателно да ги багате. От тук може да се намаляте, увеличавате микрофона, да го спирате, да пускате камерата си. Това е най-важното. Import Media, от тук може да, как да кажа, след като сте заснели клипа, от тук може да го вземете клипа откъдето си искате и да го поставите тук. Продукт Anchar, това е вече обработването, за него ще поговоря по-късно. Така, вече да поставим клипа. Поставяме го от първите три, аз си го наричам слайда, защото по принцип в училище работим с PowerPoint и слайд. Така си го наричам аз. Library. Тук, например, можете да сложите някаква анимация, като ето вижте, просто тук можете да си направите интро. Има песнички, които биха могли да ви помогнат за вашия клип. И то много, но в принцип по-добре ще гледате някоя песен от интернет, но внимайте с авторското право в YouTube, защото ще ви изиграе много лош шега. Поне на мен ми е изигравало поне 3 пъти, 4. Много лош шега и трябва да изтрим клипа, да премахна песента или просто да сложа друга песен. Но да не ви говоря за това. Тук сме, за да ви покажа как се работи с Camtasia Studio 8, след което преминаваме на това прозорче. Какво е това прозорче? Някой ще се запитат от вас. Цъкате ето тук долната, не горната, нито едно да... И да кажем текст. И аз сега мога да си вкарам какъвто и да е текст. Например, ето. Ето, сега си го увеличавам, за да виждате хубаво. И ето, вкарал съм си някакъв текст и си го поставям тук отдолу, да кажем. Друго. Например, ако искаме, че е нещо важно и трябва да го видим на самия клип, ето. Тема на днешния ми клип, но както и да е. Така да превърта малко клипа само. Ето, например, хващаме това и посочваме това, което искаме. Естествено, това може да го смалим и посочваме това, което искаме да виждат другите, за да е като важно, нещо важно е това. Може, например, да слагате ето това прозорче, което може да го увеличите на целия екран. Нещо, например, важно имате по средата на екрана, ето тук, и бих искал всички да го виждат. Пиша го тук и всички го виждат, естествено. Може да сложите линия, е така пресечена, тикче, друга линия, която също може да смалите, естествено, не ви трябва толкова голяма. Ето, смалявам я
И я слагам, но тя не е толкова хубава, както ето тази. Може да слагате най-различни прозорчета. Дори аз не знам всички. Може да замъгляваме нещо, например. Ето тук горе или в скайпа, като съм си го отворил, не искам да виждате някои неща. Замъглявам ги. Опа. Хващам си го това тук, замъглявам го и хоп, нищо не виждате. Може и да е само това, пък да виждате само тази част, която аз искам. Няма значение. Всяко от това може да виждате. Зумването не съм много запознат с това. Просто е така, знам, че може да увеличавате и да напесто ми, например, да поставяме стрелкички и всичко нормално както си е. Просто това е зумването като цяло. Например, нещо искаме да видим точно, ето на някаква игра гори и зумването ще ни помогне докато говорим да ни го види. Аудио. Какво е това? Някои много ще се запитат. Например, аз съм работил този клип, но това няма никакво значение. Всъщност така да го оправим малко тук. Така. Отиваме на аудио и ето тук може да видите, мога да се увелича звука на микрофона. Изобщо ето може да го намаля без звук. Може сега да е с звук. От аудиото като цяло просто само това може да използвате, който толкова би ви затруднил нещо. Няма какво да го да. Това, което казват от Макса от България, че може да намалите пръщението на микрофона си, едва ли. Няма какво да го намалите. Толкова микрофона, самият ви микрофон пръщи, ще ви пръщи винаги, докато не си го смените или не си вземете лаптоп или компютър, зависи от... По принцип, повечето от лаптоп пръщи винаги. Аз съм на компютър и едва ли ще ми пръщи чак толкова. Този клип може би ще стане около 15 минути, но все пак искам да ви познаем малко добре така с самата техника на Camtasia Studio 8. Така, отиваме на Transitions или както аз го наричам, забавна страничка, не знам защо така го наричам. Какво може да направим тук? Например, слагаме с някакви ефекти. Ето, виждате. Така. От тук може да изрязвате, да разкъсате клипа на две. И, например, слагам точно ето тук, ето това. И... както и да е. Може би защото се преместих на компютъра ми, не снимам вече на лаптопа. Това е... Значи може да си изберете много хубави ефекти, има, не са много, но са хубави. Просто, според мен са хубави ефектите. Това е много хубав ефект. Чакайте да видим, може ли да се замени, защото не съм пробвал. Защото се преместих на компютъра ми, не снимам вече на лаптопа. Добре, не стана, защото принцип, ако сега, например, ето тук да видя, някой път не стават тези ефекти. Смисълът не, че не стават, ами трябва да изрежете клипа наново и да сложите. И така, тук се чувам доста по-добре. И да, пак не стана. Значи няма да бъдам, просто. Чакайте. Мисля, че ето тук трябва да стане. Ето накъсването на лените, виждате го. Така, това е като цяло в Camtasia Studio 8. Ако сте някой напреднал и вече го знае това, може да го изгледате, може нещо да сте пропуснали. Може и аз съм пропуснал да кажа нещо, но това, което аз като цяло знам за правенето на клипове е това. Надявам се да съм ви помогнал много. След това, например, ето тази текст ви показах вече за вкарването на ефекти. Това е като цяло в цялата програма. Това е общото. Рекорд камера, Captions, Cursor Effects и това е продукт Anti-Share. Сега влизаме, цъкаме в това и цъкате тук. Задължително избирате MP4 Only Up 720p. Избирате MP4 видео, избирате Share to the YouTube, Share to the screenshot.com, нито едно. Избирате си MP4 Only Up 720p. Цъкаме също, нали, цъкаме си тук, цъкаме напред. Избираме име, да кажем
някакво си ДРВД. Избираме си от тук къде да ни се запише клипчето. И цъкаме край, изчакаме клипа ни се конвертира вече и спокойно може да го сложите където си поискате, да го качите в YouTube, да го изпратите на свой приятел да го гледат, да го качите в Facebook, за което не е нужно да го конвертирате, но ако го качате в YouTube е хубаво да го конвертирате. Всяко клипове 20, говорим 3 минути, нещо такова, няма смисъл от това. Просто, според мен, поне няма смисъл да се поведе да конвертирате 23 минути на клип или 23 секунди на клип, като той ще ви скачи за едно и също време, дори да го конвертирате. И знаете, пих малко вода, честото ми присъхна устата. Така, задаваме се от това. Очаквайте още много интересни епизоди. В следващия епизод ще има силно как да работим с Photoshop. Надявам се Photoshop CS5 доточно, защото той ми е най-лесен до сега, който съм пробвал всички. Не знам защо, може би почти най-старите са по-лесни. Как да направим лого и банер. За целта всъщност ще влезем в интернет. Ето, вие сте виждали моят банер. Също тук имаше едно subscribe, което е по-надолу и самата снимка. Бях го сложил много по-надолу и като слагах самият банер, нищо не се вижда subscribe никъде, както виждате всички. Така, дами и господа, това е като цяло за Camtasia Studio 8. Няма нищо сложно. Така. Искам и така, ако имате някакви въпроси, може да ме питате в Skype, в YouTube, аз ще си оставя Skype за връзка. Така, искам да поговорим за един много важен въпрос. Ако случайно сте се отклонили, вече сте спрели клипа, моля ви се погледнете. Включвам си Майнкрафта и днес тъкмо се свалих на този компютър и мислех да снимам клип просто, но какво стана, вижте си само. Просто нямам думи, но това е. Сега, нали, влизам си, включвам си. Цъкаме play, вече съм записал името, избрал съм си версията, цъкаме play и чакаме да зареди. И какво става след това, ще поизчакаме няколко секунди. Така, ето какво стана. Minecraft Crash Report. I just don't know what went wrong. И какво е това? Не знам, до сега съм няма такъв проблем. Бих искал някой, ако знае, много ще съм благодарен да помогне, защото на вас би било повечето много интересно да снимам на Minecraft, предполагам, или на някоя игра, но например на Minecraft сега в момента не мога. Виждате какво ми попречи днеска да заснема клипове, за което много се извинявам, но това е какво да се прави. Добре, аз бях TurboGamesBG, не забравяйте да се абонирате, давайте своя вод. Надявам се да ви хареса клиповете, които правя и